Здравейте хора! Днес ще ви покажем с Power, нали, ще ви покажем един бъг с бомбата. Да, сега ще го изчакаме. Сега, нали, като седи върху бомбата, нещо се бъгва и не може да умре. Не знам защо. Не мога да убия никога. Не мога да. Не! Бум! И вижте, те си остана жив. Оцеляхме. Да. И това беше само за бъга на електричество. Това беше всичко от нас и до виждане.